Dajte trend, drømmen. Христо Стоичков. Да, тук днешният коментатор казва, че Стоичков мечтае, но явно мечтите се сбъднаха. Брин до 3, але. Не, не можа да им преброи все пак до 3 Стоичков, но и вчера един гол от фал, който беше просто достатъчен и който гол може да се брои наистина за 3. Немската телевизия постоянно наблягаше на това, че българите много леко гледат на нещата, много спокойно приемат победите си, наблягаше се на това, че българите водят малко лек живот, някои от тях си позволяват и цигарка, и биричка, но явно това си е в реда на нещата, след като на терена се решава всичко, защо извън терена да не правят нашите футболисти каквото поискат. Резултатът ще бъде 2 на 0 за България, каза тук Александров. Съжалявам за немците, но това е положението. Е, 2 на 0 непознано, 2 на 1 ни е достатъчно, победата пак си е победа за нас. Е, и тук немските коментатори подчертават, че тази победа за футболистите наистина от историческо значение. А преди мача Стоичков със своята съпруга се чувстваше доста спокоен, сякаш безгрижен за предстоящото в неделя. Имало е защо. Тук Пенев каза една крилата мисъл, че този матч днес е генерална репетиция за европейските квалификации. Сега наистина Германия ни има страха.